Yeah. Или за кеш, знаеш как въртиш света. Влизам в клуба, всички гледат я на куп. Блясък в очите й, като диамантен куп. Ходи бавно, ама всички спират дух, що мине покрай тях. Забравят и за сняг. Тя не говори много, но казва с поглед ясен кой е истински, кой е просто фалшив и празен. Пари, светлини, но тя е над играта. И лестеш не гони никой, тя е наградата. И лескаш погубността, всички падат, що мине тя. И лестеш стил и власт, в този свят тя е клас. Тишина, тя е хладнокръвна, не се връждва на лъжи, винаги е първа.